Аз съм рисуват. Моята специалност е опазване на природната среда и винаги съм искал да работя и това съм работил опазване на природната среда. Всъщност от 6-ти клас си бях решил, че ще се занимавам с резервати и защитени територии и никога не съм се занимавал с нещо друго. Имам късмета това и да ми е хоби, да ми е работа, да ми е начин на живот. Партньора ми в живота също се занимава с опазване на природната среда и считам за лично щастие, че всичко така добре се наместило в тази област. Като дете много имах, не знам, късмета или нещастието си чупя краката. Двата ми крака бяха постоянно щупени в някакви ситуации, примерно по 2-3 пъти, което е свързано естествено с много гипс и дълго седене в болници и съответно в домашни условия, което тогава телевизията не даваше някакъв шанс и всъщност четенето беше нещо, което те възпира да повладееш отстоянието на едно дете да стои постоянно на едно място. Библиотеката вкъщи не беше голяма, съответно училищната бързо всичко, което би било интересно мина. Градската библиотека, на младежкия клуб, накрая опрях в 6-ти клас до библиотеката на партийния дом в града, в която нямаше нищо интересно, с изключение на едни реферативни журнали, в които се описваше, дали човек може да се поръчва статии по определени теми. И всъщност това, което единствено ставаше в тази библиотека, беше реферативният журнал за опазване на природната среда, където си поръчах 10 на статии и да видя дали изобщо ще ги изпратят. Изпратиха ги. Една дама много културно ми беше написал, много се радваме, че такъв млад читател имаме и ако искате да учите в тази област, да знаете, в лесотехнически има такава специалност, там има един студентски клуб по опазване на природната среда, които се занимават с експедиции, с проучване на резервати и национални паркове и това всъщност ме насочи към избора на професия и съответно към избора на живот по-късно. Повечето деца имат различни интереси, аз съм имал различни интереси, но явно това беше нещо, което преобърна вниманието ми. Така даже смятах, че в Лесотехническия университет се кандидатства с биология, си смених идеята за образованието, за да уча повече биология и с изненада разбрах вече, когато завършвах техникум, че там са кандидатства с математика. Но тъй иначе имах само една идея какво ще уча. Това беше тая специалност горско стопанство, защото тя имаше специализация опазване на природната среда. Съответно, една страхотна компания в студентските години, с която обикаляхме през цялото време, правихме експедиции на студентския клуб по опазване на природната среда. Това е една от малкото неправителствени организации, които работиха по времето на социализма. Всяко лято по 2-3 експедиции, Пирин, Рива, Родопите. Аз се специализирах в областта на опазване и изследване на флората и съответно това ти даде някакъв импулс. Когато го правиш, имаш приятели, с които да го правиш и ти е интересно, всъщност това е мотива ми да продължа и по-нататък. Експедициите с раниците, с книгите, по някой път доста лудо. Аз си спомням примерно една експедиция в Рила планина в резервата Ибър, където се описваше растителността, картираше се, установяваше се видовия състав, защото резерватите не са просто място, където очакваш да видиш какво става с естествените процеси. Трябва да имаш някакви първоначални наблюдения, за да мога да проследиш се пак какво се случва. За съжаление, българските резервати винаги им е куцало точно това. Тоест, ние сме ги запазили, съхраняваме ги, само дето не ги използваме за изследвания, за да мога да ги мониторираме. И студентски клуб имаше тази задача да изследва точно резерватите, както и промените, които се случват в природата. Примерно съм изследвал промените в растителността след първите сечи на писти в Националния парк Пирин, тогава Народен парк Пирин, във връзка с Балканиадата. И следваш как през годините настъпват антропофитни видове, как се настаняват, какво подменя, какво изчезва, какво се появява. И съответно с раницата, с книгите, някой път примерно с 30 кг книги, с храна, каквато може и към най-близката сграда, която е определена до резервата да се използва за основа. Някой път палатки, някой път хижи, някой път бази на язовири и каскади или на енергокомпаниите тогава. И съответно 10 до 15 дена на терен, всеки ден.
с картите, с цветните моливи и с пресата за растения и определители. След от университета реших да се върна в Кърджали, аз съм от Кърджали, и да си намеря работа по това, което исках да работя за защитени територии. Отидах в районната дирекция по горите, срещнах с районния директор, той е един от известните лесовъди по това време, Колю Сидеров, и викам, искам да работя за защитени територии. Той вика, ти искаш, ама нали, в цялата районна дирекция имаме половин щат, вика, за защитени територии, и този щат е взет, вика, от колежката и посочва една семейна приятелка на нашето семейство. Ако искаш, викат, ще уволня и ще те назнача тебе. Съответно, Дина ни е семейна приятелка и нямаше как да каже, айде уволнявай да почвам аз да работя. Той вика, ако искаш, вика, има тук началник участък, вика, в горското стопанство в Ардино, веднага, вика, почваш работа. Но аз не се виждах изобщо как ще работя нещо, което не ми харесва. И реших да се върна в София. По това време вече бях доста активен в изграждането и в съществуването на неправителствени организации. Имахме една неправителствена организация, която се занимаваше с подпомагане на структурите на гражданското общество, които опазват природната среда. Това са първите години на демокрацията, 90-91 година. 2 години живях по офиси, по приятели, без работа, но държах да си работя това, което съм решил, и 93-та година ме поканиха в тогавашния комитет по горите да се занимавам точно с защитени територии и биоразнообразие. Благодарен съм, че ми даваха възможност. Двама колеги, Георги Петрушев и Борис Бузов. Един е известен с природозащитните си материали, другия с възстановяването на горите, с залесяването, опазването на генетичния фонд. И почнах работа там. Занимавах се отново с защитени територии, с биоразнообразие, изследвания, създаване на нови защитени територии. Нали, трябва да отчетем, че през тези години имаше един бум на увеличаването. Точно в началото на тези демократични години българските защитени територии от 2% станаха на 4% и половина. И след това процесът спря. Хората обедняха, никой не му се занимава с защитени територии, още повече, че опазването на природата създава рестрикции, но не създава ползи за управляващите и никой не иска да се влошава отношенията. От това не могат да се изкарват пари. След това се занимавах в гражданския сектор. По едно време, нали, когато идва следващия управляващ, казва, ти си от предишните, нали, ти си син, ти си червен, ти си бембен, ти си зелен. И се опита да те уволнят. 1997 година ме уволниха от комитета по горите. Започнах да работя в Зелени Балкани като експерт по горите. Съответно, веднага след 3 месеца ми предложиха да се върна. Само че аз реших, че трябва да... Нали, след като съм почнал нещо да се го довърша, тогава работихме една програма за устойчиво управление и развитие на екотуризма в Родопите. Беше изключително интересно като един от инструментите за опазване на природата в района на Триград, на Ягодина, на горното течение на Арда. И се занимахме да поощряваме местните да приемат гости. Смятам, че успяхме да се справиме. Тогавашният замминистър Милко Станчев на 2 пъти ми предлагаше дали да се върна в горите, защото спорихме, тогава се приемаше и новия закон за горите. Парка Витоша тогава беше най-младата дирекция на горската администрация, с много малко персонал, беше останала без ръководител. И викам, да, аз мога да се върна там, но искам няколко неща, нали, искам да има горска стража на Витоша, тогава нямаше, нали, никой не се занимаваше с Витоша, имаше 2 човека в планината. Искам компютър и искам една лека кола, защото няма как паркова администрация без компютър и лека кола. И той каза, добре, аз ще поемам ангажимента, в рамките на 3 месеца всичко това ще се случи. Колата и компютър стана лесно. С осигуряването на горската стража 3 месеца не бяха достатъчно, около 6 месеца трябваха, но си изпълни ангажимента, тъй че всъщност така тръгна и създаването и укрепването на парковата администрация на Витоша. От 5 човека персонал, в момента са 18, което не е малко, като отчитаме, че 89-та година
На Витоша са работили 300 души в парковата администрация и бюджетът е бил фантастичните 2 милиона лева по това време. А сега бюджета там са 200-300 хиляди, ако успеят да докарат, но никога не са били 300 хиляди. До 150 хиляди са достигали максимално парите за мероприятия, заедно с издръжката и офисите и нататък осигуровки, да стигнат до 250 хиляди, но това е много малко. Остана на този пост 10. Да, 12 даже. Значи основната задача беше да се опази парк. Нали, това означава да се опази като граници. Парка нямаше граници. Нали, върнахме границите, създадаха ясно къде е парка. Нямаше охрана. Нали, след това успяхме да осигурим охрана. Нямаше режими. Създадахме първия план за управление. Имаше изчезнали доста видове и на ръба на изчезването. Аз съм горд, че нали, доста консервационни проекти, които възстановиха изчезнали видове в парка, примерно с дивата коза. Това е нещо за мен голям успех, по проста причина, че подобен проект не е правен от четвърт век в България, както и с някои редки растителни видове, които са малко по-лесни, но не винаги. Нали, примерно петичковата върба успяхме да я върнем за една година. С алпийския повец се опитвахме 6 години и не става, докато нали, намериш онзи механизъм, в който да гарантираш, че екземплярите, които връщаш в природата, ще оцелеят през следващата година и се случи този вид все в планината. Слава Богу, за тези 13 години имахме малко случаи на незаконни дейности. Нали, най-голямото беше взривяването на 3 декара морени в района на Алеко, нали, за което ни трябваше 5 дена упоритост, за да го спреме, защото нито една държавна институция тогава не помогна. Нали, оставиха дирекция на парка сама да се справя с собствения си персонал, нито полиция, нито горска администрация, нито Министерство на околната среда и водите. Явно действието беше подкрепено от съответните институции. И колегите, основно млади момичета и момчета, нали, ходят там, те взривяват, те ги гонят. Беше нещо като стражари апаш и гонене из планината, докато накрая се успее да се спре това вандалско отношение към природата на Витоша. За мен няма алтернатива. На стари години няма как да се занимава с нещо друго, освен с опазване на природата и горите. Дали ще бъде в градския сектор, дали ще бъде като експерт, решил съм до декември месец ще бъда на борсата по труда. Считам, че след 20 години труд имам правото да си почина, нали, в полза на държавата. Начинът, по който ме освободиха, ме мотивира да остана на борсата. Нали. Обикновено, когато освобождават някой, който нали, си подава сам молбите за напускане, там 3, 4, 5 заплати и т.н. Мен ми платиха 3 дена или 4 дена отпуска, които трябваше да взимам. Което реших, че окей, нали, с държавата съм до тук. В момента, вероятно, в неправителствените организации ще се ориентирам към дейности, които са свързани с опазване на горите, защото считам, че всъщност и тук имаме един недостиг на активност. Човек като остане без работа, всъщност смята, че е загубил много, а трябва да го погледне от оптимистичния вариант, че като се затворил една врата, пред тебе има много врати, много шансове. Нали, когато си вътре в една стая, няма шансове, нали, да избягаш много, но като си затворил вратата отвънка, нали, пред тебе има хиляди врати.